Изучаването на майчин език е право на всеки ученик. Това е посочено в Конституцията на страната, както и в Закона за народната просвета още от 1991 година. Всеки ученик обаче има правото да избира предмета от задължително избираемата си подготовка, уточняват експертите от Министерството на образованието. Утвърдените учебни програми по майчин език са по турски, ромски, иврит и арменски. Ти какви езици учиш? Английски и български. Английски, чешки и български. Български, английски и руски. И те ще ти помогнат в бъдещето с какво? Ако отида в някоя държава, да ги разбирам, какво ми говорят, да им отговарям на въпроси. Какво мислиш за зиповете по втори майчин език? Турски, ромски, иврит? Ще се учат собствения си език, ще им е по-лесно. Когато са в семействата си, те всъщност разговарят на съответния език и може би чрез езика, който изучават, по-добре ще изучават български език, който всъщност трябва да знаят. Според Стойка Иванова, преподавател по английски език и информатика, децата от малцинствените групи трябва първо да се интегрират, като научат говоримия у нас български език. Всеки чуж език според мен е от полза. Аз така смятам. Не виждам нищо страшно, дали това ще е немски, английски или турски, било той турски език. Друго значение на понятието майчин език е свързано с правото на децата на граждани на държави членки на Европейския съюз да изучават официалния език и културата на държавата си по произход.